Здравейте, приятели! Днес сме 20 февруари 2026, 2 седмици без алкохол, цигари и кафе с Чичо Митко, 365 дни. Днеска мисля да говоря за нещо, понеже трябва да се говори нещо всеки ден, да се споделя с хората. За видовете алкохол и кой алкохол е най-опасен за човека и за неговото здраве, психика и физика. Сега очудващо ще бъде на някой, но за мен в класацията номер 1, отколкото съм чел, запознат съм, и така нататък, най-опасният вид алкохол е, много хора ще се изненадат, но за мен най-опасният вид алкохол е бирата. Сега ще се обоснова защо. Бирата е най-опасният вид алкохол, защото той е най-подценяваният вид алкохол изобщо. Има един лав българина, един казал, аз не пия. И той другия отговорил, ама и бира ли не пиеш? В смисъл, бирата не е броят за алкохол. И доста хора прекаляват с бира, системно се наливат. Те иначе бирата много утоляваща напитка смятат за лятото. Тя точно не е утоляваща, тя е дехидратиращ вид напитка, организма, в което ти винаги си жаден и не можеш да утолиш жаждата си, затова продължаваш. Но хора, това е алкохол. След като едно питие има алкохолно съдържание, то това питие се нарича алкохол и води до алкохолна зависимост. Хората, които пият бира, също стават алкохолици, те също могат да умрат от цироза. Не е вярно това, който пие бира не умира. Който пие бира също умира. Бирата не се счита за сериозен алкохол и с нея може да се прекалява много. Познавам хора, които пият по 1 или 2 каси на ден бира. Защото аз познавам много хора и повечето хора, почти всички хора, които познавам, пият и консумират. Ще ви кажа откъде знам, защото аз съм пил с тези хора. Постоянно пия с хора, защото аз съм алкохолик и си го признавам. Тоест, те казват, ти не си, ти си пияч. Но от пияч ти се превръщаш в алкохолик, човек, който иска да пие постоянно всеки ден. Алкохолизма е болест, която е нелечима. Това е заболяване, което когато се отключи, единственото му лечение е неупотребата на алкохол. Пълната неупотреба. Алкохолика не може с малко количество. Той просто пие колкото му е нужно. Или докато има. Алкохолика трябва да може да си позволи. Ако не може да си позволи, той става алкач. Това е друго ниво. Там пие всичко.